Ей, тук бърка полицай ми зачуеш от уважаеми. Ай, извинявайте много, хора. Де сме районно управление? Грешка съм, бе. Грешка съм, дейте. Си, моля ви се, бе. Моля ви се, хора. Моля ви се, не дейте, бе. Ще утрепи народа тука децата. Ей, моля ви се, не дейте. Ей, че ръцете ти казвам, бе. Ей, човек, няма да правя нищо, моля ви се, бе. Колко време ти спира да спреш? Къде е влязал? Не съм ви чул, бе. Къде отиваш, бе?